Господин Василев, каква атмосферата днес в Народното събрание? Политизира ли се човешката трагедия днес? Нормално атмосферата е минорна, заради първо, защото е ден на траур и заради абсолютното нещастие, което се случи в Югоизточна България. Не знам дали се политизира, а само знам, че премиера не е подготвен да даде отговорите на въпросите, които му бяха поставени. По-скоро информационна му е функцията, метеорологична, но не е на премиер, който да застане и да каже какво държавата ще направи, по какъв начин, а не просто да съобщава какво е било, какво е станало. Това беше. Така протече из цялото изслушване и той вече показва признаци на изключителна наглост, когато не му харесват въпросите на народните представители. Но ние затова сме народни представители, за да го питаме. Кой е виновен всъщност за това, което се случи? Това има кой да го установява. Аз във въпроса, който зададох, споменах, че община Царево се управлявала от 2011 година от кмет на ГЕРБ. Срещу този кмет на ГЕРБ има подадени редица сигнали. Имаме и сега сигнал за това, че наводнението е предизвикано и от това, че са засипвани така наречените дерета и не е могла водата да мине оттам, за да се направят урегулирани поземлени имоти, да се строи, да се продава. И питах Денков кога ще търсят на кмета на ГЕРБ от Царево отговорност и по какъв начин ще търсят отговорност. Той каза, че който си е направил някакво деяние, ще му бъде търсена отговорност, но не уточни как. Винаги се оказва, че държавата следва събитията. Тя никога не ги изпреварва. И в Карлово, и в село Бисер. Ние отново след 15 години не се научихме, че тези неща могат да бъдат предотвратени. И основната причина да не могат да бъдат предотвратени е корупцията. Корупцията, която 15 години управлява от най-малкото местенце Царево до София, корупцията на ГЕРБ. Това е истината. Просто няма и кой да го установи, защото корупцията за 15 години си създаде и прокуратура, и администрация, и близки фирми, които да обслужват. И в момента нещата ще бъдат много трудни, защото, както виждате, аз съм единствен, който се противопоставя на това нещо. Обсъждат ли се важни теми в Народното събрание или се правят непрекъснато ремонт на ремонтите на законите, които се приемат? Нищо не се обсъжда важно. Ненужно Народно събрание. Сглобката беше залепена с фиктивното лепило Еврозона и Шенген. Абсолютно нищо не се обсъжда тук. Тук е ден за почивка на 240 човека и много малко работа. За съжаление и в Министерски съвет не се върши много работа. Два дни министъра на туризма се обяснява, че не е удавила костенурка. От опита да се направи ефтин пиар, виждате какъв обратен ефект има и бумеранг срещу тези некадърници. Тя е абсолютен некадърник, трябва да си подаде незабавно ставката. Ма и много други министри. Това е истината. Какво наблюдавате? Вие има ли парламентарни групи, в които трябва да се проведат едни уроци по законотворчество? Нивото ли си работата? Нивото е много ниско на Народното събрание. Аз съм от 45-то Народно събрание тук. Бях председател тогава на правна комисия. За съжаление, нивото става все по-ниско. Надявам се промяната и в хората да доведе до това, че тази репрезентативна извадка в парламента да не е това, което виждаме, но наистина Анна Александрова поема правна комисия. Аз по-голяма подигравка с българските граждани не виждам. Вчера осъзнават ли го българските граждани? Осъзнават ли го това нещо, че се подиграват с тях? Гражданите вече го осъзнават. Гневът е натрупан. Разочарованието в момента е сплотяваща сила, за съжаление. Няма положителни новини. И в един момент това ще избие и тези хора ще тръгнат с камъни от властта. Местните избори са важни. Обявихте кандидатурата си. Какво ще направите там? Обявих кандидатурата за кмет на София. Съвсем очаквано нито една медия от големите телевизии, BTV, Нова или Канал 1, но не отрази дори. Страха от мен е много голям. Доверието към мен също е много голямо. Хората знаят, че аз правя всичко това в името на тези, които са ме избрали. Мисля си, че ако ГЕРБ издигнат кандидат, това ще е основният мой противник и не възприемам останалите кандидати като реална конкуренция. Нито експертно, нито политически имат опит. Просто София страда в момента от липса на качествени кандидати. И това беше и моята мотивация да се кандидатирам за кмет.